Абелар се разминава и един на друга! Стойчо, ти ще обясниш, че ти ги вкара двата гола. Да, най-добре, може би. Аз завърших. Завърших труда на целия отбор. Защото първия гол успяхме да направим една бавна, постепенна, трайна атака по левия фланг, Плая Марков. Имаше дейно участие с Методи Томонов. Методи Томонов центрира и аз успях, излизайки на ръчето на Гробелар, успях да отбележа първия гол с глава. Естествено, в този момент бях изключително концентриран, за да мога да насоча топката на правилното место, а той във вратата на Ливърпул. Втория гол беше от статично положение, корнер. Там се разигра между Цоци Йончев и Кольо Велков. Успя да центрира топка. Аз така, винаги, когато играехме заедно с Паш Дживизов, при всички центрирания, дали са в статично положение или флангова атака при центриране, аз се стремях винаги да бъда около него, защото той заангажираше изключително много така защитниците на противниците и в този случай, естествено, вниманието беше към него не само заради ръста, а и заради името и авторитета, който имаше на терена. Това, което си спомнял и никога няма да изчезне от паметта ми, това беше, този стадион беше, тогава събираше 70 хиляди, за разлика от сегашната численост на стадиона, и беше пълен догоре. И ме направи впечатление, че някъде по трибуните, така горе, високо, беше изписана един голям плакат. Цялата Сърбия с вас. Чувате ли за какво ставаше дума? Значи, този матч беше не само матча на привържениците на ЦСКА, а матч на българския народ, който го прие с голяма любов и удоволствие. И си спомнях след края на матча как всички се целуваха и плачеха. Това беше нещо, което никой няма да забравя. Един матч, в който ЦСКА наистина показа качество, възможности, победи най-добрият отбор тогава в Европа, Ливърпул, един отбор, който нямаше равен на себе си. Това са неща, които не трябва да се забравят никога в историята. А дали ще повтаря, това е отделен въпрос. Просто се събрахме в средата, стеснахме за ръцете и си казахме, ние сме отбор и можем да излезем и да го направим. Излезахме и го направихме. Но за да стане това, да се случи това, трябва наистина да си такъв. Не да го заявяваш, а да го правиш и да го доказваш на терена. Ние го доказахме на терена, на този терен, защото за мен този стадион е любим. Тук ми са свързани годините с ЦСКА, големите мачове с ЦСКА и само ЦСКА, и ЦСКА за винаги. Не мога да бъда различен, когато говоря за ЦСКА. Наричаха ни убиец на шампиони и то точно така беше, защото ние победихме и елиминирахме шампиона на Франция, победихме шампиона на Германия, нали, на Франция Монако, на Германия Байерн Мюнхен. Не успяхме да ги елиминираме, обаче ги победихме категорично тук с страхотна игра и неща, които и шампиона на Англия, естествено. В днешно време това са немислими неща. Развитието на българския футбол не върви в посоката, която трябва да върви. Спомените са ми кристално ясни, нищо не съм забравял, всички моменти от преди матча, по време на матча, след матча, това, което Спас каза, наистина нямаше футболист, който да не пророни сълзи, да не... Ние просто плачехме от щастие. И този стадион тук почти беше целият гореше във факли. Е уникален спомен. Отбора игра страхотно. Имахме така самочувствието вече, защото веднъж вече играхме срещу Ливърпул, втория път бяхме всички толкова убедени и уверени, че ще победиме. И всичко това нещо се постигна с много характер, с воля, с така самочувствие. Успяхме да надиграеме, не само да надиграеме, да победиме и да елиминираме Ливърпул. Не само отбора убиец на шампиони, тогава се заговори още повече за българския футбол като цяло. Имаме няколко върха, които не трябва да се забравят.
Аз съм участник в онзи младежки отбор, който стана и европейски шампион. Юноши до 19 години бяха най-добрите тогава в Европа. Това беше едно от началата, които оттам се започна. Кога и по какъв начин ще стане сега европейски шампион за младежи и т.н. И кога един отбор, клубен отбор, независимо от името, класирането и т.н. ще стигне до тези нива, да побеждава европейските шампиони, не само да ги побеждава, защото една победа може да бъде и случайна, да ги натиграва и да ги побеждава, и това да става и в двата матча. Говоря за матча ни и с Нотингам. Ние ги победихме и в двата матча. Нотингам също беше европейски шампион, Нотингам беше един от най-добрите отбори на Европа. Ние ги победихме в двата матча, което ще рече, че имали сме класата, качеството и възможностите наистина да се натиграваме с най-добрите и не само да се натиграваме, но и да ги побеждаваме. Победният гол на Йончев. Една заслужена победа, която издига авторитета на родния футбол, народния спорт. Нека да не пропуснем, говорейки тук за успехите, и Реал Сосиедад, шампион на Испания. Успяхме да го надиграем тук на този стадион, както тук, така и в Испания. Така че това не са случайни неща, да победиш шампиона на Германия, на Англия, на Испания, на Франция. Това са едни от водещите футболни нации в развитието на футбола, почти от как се помня. Така че нашия отбор имаше голяма стойност, нашия отбор имаше голямо качество. Говоря за качество, не за количество, защото тогава, ако не се лъжа, бяхме 17-18 човека, не повече. Само. Да, само. Така че, който и на когото да се гласуваше доверие, всеки влизаше и се защитаваше името и авторитета, и марката ЦСКА. Да не забравяме марката ЦСКА. Защото аз много пъти го казвам, но това е самата истина, че който се доближи до ЦСКА и работи в ЦСКА, нали, ние като футболисти, а и други, които бяха служители, остават белязани за цял живот. Това е марка, която остава в сърцето за цял живот. Аз също имам отличен спомен след мача в Съблекалната. Няма никога да го забравя. Влизайки в банята, и къпим се, и в един определен момент почнаха да викат, че ме търсят. Добре, Журов иска да ме види. Аз гол под душа, сапуни съм, и те бързо. И аз тръгвам, обаче съм гол. Фърлиха ми една хавлия. Така, наметнах се и той идва срещу мен и вика: капитан Младенов, честито. И аз му викам: аз не съм капитан. Бях тогава старши лейтенант. Не помня вече. И той повтори още веднъж: честито, капитан Младенов. И аз такъв, нали, отново пак се смутих, обаче му подавах ръка и му благодарих. И на следващия ден получих заповед с назначение и издигане в иерархията капитан. Тогава беше един от мачовете, който трябваше да изиграеме на ниво и трябваше да го спечелиме. След години обаче, когато седнахме и отново гледахме видеозаписи, мачовете и нататък, тогава разбрахме какво сме направили. И пак си връщам в историята на този матч Нотингамски, който не го даваха, мисля, че и тогава българската телевизия. След много години пристигна един запис. Много добре изглеждахме като отбор. Много добър отбор, добър футбол. Всичко беше на место. Това, което исках, нали, да се повтори след много години и годините, в които, нали, футболът трябва да се развива, е когато излезе срещу големите да играеш като равен с равен. Не всеки клуб може да работи по този начин и да постигне такива високи резултати. Това е във възможностите само на ЦСКА, от българските клубове говоря, защото виждате след това колко се опитаха. Клубове много по-богати от ЦСКА. Опитаха се, но не успяха. И продължават да не успяват. Просто не всеки има такова ДНК, каквото има ЦСКА. Марката е впечатляваща. И тази марка, тя се извоюва и авторитета, и имиджа с много силни ръководители. Много силни фигури в клуба, които са работили.
и като треньори, и като играчи, които се минавали. Подбора ставаше по много внимателен начин. Както подбор на определените ръководители, така и подбор на треньори, така и подбор на състезатели. Най-силните години на този отбор бяха 80-83-та, които наистина той нямаше рави. И както каза Стойчо, ние бяхме 17 човека. Тук е възможността, нали, да поздравя всичките мои колеги, бивши колеги, и просто да им пожелая здраве и много късмет, дано да се събереме наново някой ден. И вечна памет на хората, които си заминаха преждевременно от този свят. Те бяха достойни, с огромни качества и достойни наши съотборници. И още нещичко, нали, възможност да се обърна към един човек, който много уважавам. Благодаря ти, господин Аспарух Никодимов. Благодаря ти за всичко, което направи за нас. Аз се присъединявам към тия думи и прибавям и останалите треньори. Димитър Пенев, Стоян Йорданов. Хора с голямо възпитание и знания и успяха да развият нашите качества до такова ниво, за да се противопоставим на такива сили европейски. Клубове като Ливърпул, Реал, Сосиедад, Монако, Байерн Мюнхен, Нотингам, спомена Спас Живизов и много други.